Знаете ли, че прозяването е една от програмите, заложена в нас? Програма, която изчиства нашето духовно състояние. Изчиства ни от лоши очи, които дори не сме видяли, от лоши помисли към нас, от урисии, проклятия, от дори магии. Прозяването изчиства с едно физическо действие, изчиства нашия дух, изчиства пространството около нас. Представете ли си какво чудо? Само ако можехме да повярваме в тези малки чудеса, които са ни заложени, подарени от природата, след всяка прозявка ние щяхме да се усмихваме.